Спортът в планината е важен. Не само през зимата. С тази идея за трета поредна година десетки участват в маратон от Бояна до Алеко. На финалната права е и нашия репортер Владислава Тричкова. Влади, здравей, изморили се. Здравейте! Ами изморих се, но понеже вече имаме победител в нашата категория, категорията за възрастни, затова не бързам да мина финалната права. Изчаках включването, за да го направим всички заедно. А иначе маратонът е разделен на две, за възрастни и за деца. Този за възрастни започна още в 10 сутринта, а победителят успя да измине 16 км за час и 20 минути. При децата също си имаме победител, техният маршрут беше по-лек и трябваше да изминат 3 км. Интересното е, че най-малкият участник е на 5 години, а най-големият на 16. Както виждате, много е и публиката тук, така че спортът в планината не е само през зимата, наистина набира популярност. И така тази година има рекорден брой участници. Над 170 при възрастните и над 50 при децата. Владислава Тричкова, благодарим.